címe koleszterin és csirkefej. Ebből egy részlet. Rendes magyar ember nem igazán értékeli a molekuláris konyhát, a tányér közepére művészi mozaik gyanánt kirakosgatott, reneszánsz lilium rozetta formára csoportosított, pár csepp rafinált máltással, 2 szál bébirépával, 3 szem zsenge borsóval körített kulináris luxust. A táplálék az legyen bőséges, süssék át ropogósra vagy párolják sűrűre, legyen benne hús hússal, meg még egy kis hús is, csímpjen, mint az Antikrisztus, és ha lehet, panírozzuk egy kicsikét. Adjanak fel hozzá savanyúságot, utána vastag édességet. Előtte pálinkát, utána kávét, mellé karcos bort bőven. Szóval a magyar ember nem nyiszlet, vékonypénzű, kákabéli, zörgőcsontú kísértet, áramlik rajta át a világ anyaga jókedvel, bőséggel. Mázsa alatt nem ember az ember. Az olyanba kár az étel, csak kitolja, aztán horkol tőle éjszaka. Magyar férfi kedvenc zöldsége a kolbász, de mellé gyümölcsnek szalonnát is fogyaszt. Egy Magyarországon élő kínai fickó, aki hajnali 4-kor már tajcsizva készül erőpróbáló munkanapjára a budapesti utca szmogos friss levegőjén, egyszer kifejtette sommás véleményét az itteni táplálkozási szokásokról. Tisztá bolondok vagytok ti magyarok, összejöttök párán baráti társaságban, betermelitek vastag húsokat, zsíros krumplikat, ecetes szavanyúságokat, sűrű pálinkákat, nehéz borokat, tejszínes, csokis édeségeket, aztán berugva szuszogtok, gutaütés kerülget, üres a családi kassa, háziasszony előtt pedig ott tornyosul, mosogatni valók halmaza. Mi kínaiak, ha a vendégeink jönnek, főzünk mindenkinek egy csésze rizst. Szép kis félgömb formában tányérra kiborítjuk. Tetejére vigyeztünk egy szem mágozott cseresznyét, mellé pedig friss levelekből főzött téját kínálunk. Órák hosszat elbeszélgetünk, nevetgélünk, nem gyötörnek rémálmok éjszaka, nem vagyunk másnaposak reggel, nem hízzuk ki nadrágunkat, nem dobjuk ki ablakon havi pénzt, mosogatás meg 3 mozdulat. Jól mondom? A magyar ember komolyan viccentet és álmosan tűnődve nézte a kecses torna mozdulatokat. Meg kell adni, bölcs emberek ezek a keletiek. Tudják, mitől döglik a légy. Azzal felhajtott egy kupica szilvát kínai barátja egészségére, és betolta bajsza alá egy szalonnás katonát, csak úgy az íze végett. Холестерол и пилешки глави. Обикновеният унгарец не е истински ценител на молекулярната кухня, на кулинарния лукс, с гарнитури от подредени в средата на чинийката като изкусна мозайка и групирани в ренесансова розета с форма на разцъфнал крем, няколко капчици изискан сос, 2 късчета недорасли морковчета и 3 зранца сочен грах. Яденето трябва да е обилно, да е хрускаво, изпържено, гъсто запарено, да бъде от месо с месо, обаче да има и месце, да люти като антихриста и по възможност и да е панирано. Към него да има туршия, после обемист сладкиш, преди това ракия, след това кафе. С яденето повечко руйно вино. С други думи, унгарецът не е хилав призрак с дрънкащи кости, стънък портфейл или пък капризен злоядец. От него прелива с настроение и изобилие световната материя. Под 100 кг човекът не е човек. За такива е грех от да се хаби храна. Само я прехвърлят и после хъркат през нощта. Любим зеленчук на унгарските мъже е наденицата, а към нея като плод консумират и сланина. Веднъж един китаец, който живее в Унгария и още в 4 сутрин на работния ден се подготвя с тайчи да изпробва силите си в свежия смог на будапещенските улици, разкри в общи линии мнението си за местните привички на хранене. Вие, унгарците, сте направо луди. Събирате се неколцина в приятелска компания, трупате тлъсти мръвки, мазни картофи, турши с оцет, силни ракии, тежки вина, шоколадови сладкиши със сметана, след това се задъхвате пиянски, застрашава ви удар, семейната каса е празна, а пред домакинята се скупчва камара съдове за миене. Ние, китайците, като ни идват гости, сваряваме за всеки по една чашка ориз, обръщаме я в чинията в красиви форми на полукълба, на върха бодваме по черешка без костилка и към това поднасяме чай, приготвен от освежителни листенца. С часове си говорим, смеем се,
не ни тормозят кошмарни нощи, сутрин не сме махмурлии, не ни отъсняват панталоните, не сме хвърлили парите си за храна на вятъра, а пък и миенето на приборите е само 3 движения. Прав ли съм? Унгарецът кимна сериозно и сънливо, като замислено гледаше грациозните движения на гимнастиката. Трябва да си признаем, мъдри хора са тези от изтока, знаят къде е скрито разковничето. С това гаврътна една чашка сливова за здраве на китайския си приятел и под мустака си мушна късче сланинка и така заради вкусей. Печените